О, добре. Значи, здравейте ви боксери, това съм отново аз Фрото от Вивоксерия. И сега, това е играта Майнкрафт, аз се заребен съм от нея, по нея. И сега реших да ви науча малко как да играете, какво трябва да правите първоначално. Значи, тук ще играем. И сега като... добре. И сега като за начало ще ви трябва първо дърво. Колко дърво трябва да съберем 16, знаете защо? Защото максималният брой неща, които могат да се... Максималният брой от нещата, които може да крафнете ето тук са 16, са 64 и понеже ето вижте, едно дърво дава 4, ви дава 16 по 4 прави 64, толкова ви е нужно за да оцелите. Ще ви е нужно за да оцелите. О, къде ме дървото е? Толкова ще ви е нужно да оцелете за няколко дена. Няколко нощи в Майнкрафт, разбира се. И надявам се да харесате клиповете. Разбира се, аз няма да ви се хваля. Искам просто да покажа на тези, които сега са в началото на играта и не знаят смисъл. Да видят малко какво трябва да правя, че ми трябва малко дърт. Не мога да си на дърветата. Но саплинг. Малко ми лагва. Ами не, всъщност вече не ми лагва. Така. Ще взема аз дърта. И 14. Не ми стигна. И с това ще скопам още едно дърво. Не знам защо казвам изкопам. Е тук. Уоу. Какво дърво? Както да ето. И сега вижте. Сега отваряте си инвентара с E. Слагате дърветата тук и го взимате. Ето 4 преработено. 4 дъски. Ето всичкото тук и цъкате с ляв бутон. Така, 64. Това е максимумът на нещата, които могат да се крафнат. Взимате ги. С десен бутон поставяте ето така. 1, 2, 3, 4. Ето в този ред, във всяко купче, слагате по едно дърво. Излиза ви крафтинг тейбъл, взимате го с ляво. Тук ще трябва само искам да видя. Може да има въглен. Сега първо ще направя ето така. Така, Wooden Planks едно върху друго ви дава 4 пръчки. 4 по 4, аз направих 16 пръчки. Взимате ги, слагате ги така и сега ще ви покажа как се направите кирка. Ето, 1, 2, 3. Ето просто 2 пръчки и 3 дъски отгоре. Ето, дървена брадва. Сега да видим някъде има ли въглен или айрон. Да, има въглен! Супер! Той е много важен през първата нощ. Взех камък. Защото нищо не виждам от водата. Само, да бъда нивото, на което е супер хард. Тук хем ще събера малко камък. Хем ще спя да си взема въгна. Опа! Тук има още въглен. Така. Спрях водата.
Колко ще чупя? Добре, сега ще спя да си изкопам въглена. Не знам защо викам изкопам. Струва, че навън става нощ. Затова ще побързам. Точно така, става нощ. Ако видите въглен, само ще ви кажа, взимайте го целия, защото той е много важен, особено през първата нощ. Събера, сега ще направя, ще видите къде. Трябва да си направим убежище и нищо не ми помага тук. Защото само се забавих с този въглен. Потялите. Само да ви кажа, когато едно винаги трябва да не сте навън. Сега излизаме от тука. Събрали въглен, щастливи. И да, точно навън става нощ. Затова ще попързвам. Ще взема с крафтинг тейбъла. Значи сега. Ето там в това квадрат ще ми е убежището. Слагате тук. И сега. Правите ето една така. Така се прави лопатка. И една кирка. Ето, по същия начин, само че от камък. Ето тук ще изкопая. Първата нощ никога не стройте. Взема аз стои, че ще ми потрябва. Така. И сега вече. Така. Сега. Това тук е твърд материал. Той се копае с кирка. Ето. Това е гравел. Мразя го. Сега е ред да ви покажа. Всъщност, ето тук ще бъде моето убежище. Сега е ред ще ви покажа защо преди малко се радвах за въглена. Значи слагате въглен и върху него стик и взимате торчове. А торчовете осветляват тъмните места. Ето, тук при нас вече е светло. Всъщност тук няма да има нищо. Просто ще ми е, нали, така. Сега ще си изкопая жилището тук долу. Така. Сега, ето на там ще копая. Нали, това, както ви казах, това ще е първи клип, как да оцелем в първата нощ на Майнкрафт. И ще ви показвам в следващите клипове различните... Нали, ще ви показвам различните неща. Ето сега копаем тук от камъка. Така. Тук. Ето виждате как се получава, нали? И така, така е първата нощ, защото иначе излезете навънка, просто сомтата ще ви убият. Сега, ето тази стайчка ще оцеляваме. Сега, от тука ще си направя мина. Обаче аз не успях да ви покажа, съжалявам. Просто се обляка с соня въглен. Докато почна хората исках да видя, нали, да огледам просто. Да знам за какво нали, върху какво се изправям. И също намерих една пещерка, ще го махна. И затова, когато стане ден, ще отидем да разследваме пещерата. О! И това е Айрън! Yes! Голяма радост е първата нощ да срещна Айрън.
Сега ще кажа, сигурно съм си ги наслагам. Всъщност на този World не съм играл. Така че не можем да вините в нищо. Незаконно. Така, тук е сложа Sandstone. Направо ще го запълня така. И ще взема Cobblestone, с което ще запълня. Малко грозно изглежда, ама то не пречи. Тук ще изкопава още така нататък. Сега ще ви покажа. Ето, не искам това. Значи слагате тук върбенча с десен бутон. Отваряте го. И си имате Cobblestone. Сега, ето така се прави печка. Cobblestone в квадратче без посредата дава една фурна. Ще я поставя тук. Сега ще ви покажа за какво служи тя. Може. Всъщност предполагам, че знаете. Отваряте с десен бутон, слагате един въглен тук и ето 8 iron и той се изпича. Така, свърши ми лопатата. Това ще наложи с ръка. Сега Sandstone на мен не ми трябва и ще запълня тук. Тук също си го взема. И ето това е моята стаечка. Тук ще има мина. Тук е така, ще го направя. Така. Сега ще направя една лопатка. Ето сега, ето виждате. Ето така се прави лопатка, две пръчки и един Cobblestone там от каквото искате. Тук обаче ще има още един ред. Ще ми е кеф. Имам флинт 10 вече. Той служи при направата на запалка. Да. Мисля, че повечето от вас знаят. Но не е лошо да се каже. Така. И тук ще е мина. И тук аз мога да се направя още една стачка. Така, разбира се. Тук може да си оголемите колкото искате. На мен така ми стига. Ето. Това е така. Ето си имаме Iron и имаме 8 Iron от изпечен. Добре, значи това беше първи клип. Надявам се да съм помогнал на новите играчи. Да, тук ще го махна. И се надявам да харесате да гледате клиповете ми. Това би ме вдъхновило да правя по-често. Сега че се преместя печката и върбенча. Ще ги сложа въгъл, защото така. После ще пренаредя малко стаечката. Тук ще го махна и сложа Sand. Добре, значи това е първи клип как да оцелее в първата наша Майнкрафт. Надявам се да съм ви бил полезен. Ето така ми кеф повече. Довиждане до следващия клип.